Здравейте хора, добре дошли в втория епизод на SSG играе Brawl Stars и го убиват ботки. Така, този епизод ще бъде без едит, за жалост, защото моят едитър, разбира се, е на почивка. Но пак може да го последвате. Кокоса БГ в YouTube и в TikTok. И да, нека я започваме. Също така, на 11-ти моя YouTube канал ще има рожден ден. Това е много яко. И ще отпразнувам 2 години. Дай. То се мъртъв. Мамичката ти дай, бая дигата. Срещу Франк, не. Срещу Франк, тази няма да успее. Бре, нали знаеш, че няма стане? Що да му скочи, като беше на малко? Дай, пробвай се, дай. Дай. Дай, бе! Колко сте слаби! Колко сте слаби, аз умрях. Първи почти. То с Франк нашия да отиде с другия Франк, че е много зле положението. Айде! Франка ни отиде, бе! Опримо е долу. Слагаме една мечка тук. Брато, няма стане. Дай. Добре, аз отдолу ти отгоре. Айде, бе! Франк отиде. Кой е следващия? Мамка ти дева, как лагна мамицата ти дева! Франк е жив. Не, Франк, защо? Какво правиш, бе? Би се срещу другия Франк, бе! Yes! Първата игра, за разлика от предишния епизод, е много добре. Беар! Айде, давай. Надявам се да оставите един мощен лайк и сабскрайб. За да ми се падат легендари стар дропове. Защото за сега са мореяри. Стар дроп ли имаме? Не. Добре, вземаме. Опа. 100. Така. Що съм на нокаут? На джем граб бях по едно време. Да, на джем граб. Вече на джем граб нямам съм с челите. С Нита предния път имах много големи очаквания и станаха работите. С Нита беше супер на джем граб предния път. Тук ще осъзнах едно нещо. Че това видео ще трябва да го кача след 7. Защото иначе тук що се издадох, че моят едитър ще снима нещо тайно. И къде ще е тайния влог, тейч? Ето го. Ай, мамица ти. Умирайте. Убийки, бе! Аз ми взе хубавите работи. Дай им пуснем една такова базата. Ко са кришва в храста? Селната видя. Селната си бата видели. Та се мъртва.
Вземай, бегай. Те мамка му. Айде долу. Мамка му, ти боли много. Един долу. Айде още един долу. Фак! Някой бързо. Yes. Бягай, ще ни отрепя тук. Лека. Айде, лека балъци. Втора игра отново бихме. Yeah! На мен ми е... Понякога е много гадно да снимаш видео и понякога е супер яко. Да, ама е яко само когато го снимаш първото. А когато трябва да снимаш няколко за един ден е малко по-зле. Защото аз тази седмица ще ходя на море. И ще трябва, разбира се, да направя днеска още един епизод, за да може за морето да има. И просто да го кача този. А другия да го кача за морето и готово. То ще го кача на 9. Аз на 9 отивам на море, значи на 8 ще го кача. И аз си мислех вече... Аз забравих мисълта. Да имам график. Всеки петък трябва да кача по видео. Всеки петък едно видео и така. Един долу. Дай на майк. Колко си гаден. Това много боли. Айде. Аре. Та игра... не. Ние биеме, бе. Чакай, че ни вари късмета, ама. Бая ни върви, тъй как гледам. Ела. Ще съм! Защо умрях 50 пъти? Айде, бегай назад, при съм ти скриша. Бегай, бе, ще умреш. По-заради тебе целият отбор ще страда, мамица ти. Казах ти, ще умреш, бягай оттам. И още една победа. Само искам да ви кажа, спрете да атакувате. Спрете да си купувате лобовата. Вече ми писна да гледам. Вече ми писна. Може да си... Вече ми писна буквално да гледам в TikTok. Влизам и само първите 5 клипа са на лобово. Може да си купите и да ги режете. Първите 5 клипа са на лобово, дед не ги режат. И следващите 2 клипа са на лобово, как ги режат, как ги унищожават с такива работи. А защо не обратното? На лобово да има 0, а на другото да има повече. Теж да е по-добре. Така че, обаче,
видеото стана 10 минути, така че мисля да ви казвам чао и ще се видим в другия епизод. Може би другия път ще играя Майнкрафт, така че абонирайте се и не изпускайте. Бай! И peace out. Разбира се, Зелго Длагалов.